Здравейте, приятели! Днес ще пробваме един арабски метод, който научих за гадаене на пясък, и ще разгледаме темата какво има между вас и вашия любим човек. И за целта ще има 4 позиции. Изберете си 4 мъже. Може да са бивши, настоящи, такива, които ви харесват и прочее. Защо не е хубаво да избираме само един мъж? Защото всяка жена има минимум 4 варианта, с които може да бъде. И това е описано в тарото. Например, в тарото или в игралните карти винаги има 4 дами и 4 попа. Но каква е целта, когато има 4 дами, 4 попа? Това е състоянието в принцип на човека в основата, как се описва. И съответно това са 4-те стихии на човека: огън, земя, въздух и вода. И в тарото специално човек трябва да бъде, жената и мъжа трябва да се съсредоточат, да събират тези стихии, да се превърнат в император и императрица. Но когато се разглеждат вече позициите в любовен аспект, има 4 краля, 4 валета, 4 рицари, 4 пажа. Съответно, всички тези мъже кандидатстват за една и съща жена. Една жена има 4 сериозни варианта, т.е. 4-те краля, с които могат да станат император. Валетата са тези, които стават за любовници, не много сериозна връзка, но могат да преминат в ниво император. А тези пашчетата са недораслите момчета, които са обикновено кармични връзки, и това са тези, където любовта не е много окей с тях. Но всяка жена има 4 сериозни варианта, с които може да бъде. И когато вие гледате само един и сте съсредоточени само върху един, вашето пространство се захлопва, затваря се и се лишавате от право на избор и времето при вас спира. Затова дори да ви е симпатичен някой, дори да не се интересувате много от него, хубаво е да слагате различни позиции, за да се движи вашата енергия вътре, във вашето пространство. И съответно, трябва да знаете, че всяка жена има 4 мъже, които винаги мислят за нея, дори когато тя си мисли, че няма никой в нейното пространство. И това са такива мъже, на които е симпатична. И това е такъв урок, в който ние се учим да движим енергията в своето пространство и да изработваме женската енергия. Това гадание може да се гледа от мъже, като при мъжете вече не е толкова задължително да избират повече от един вариант, но за жените е хубаво. Другата причина, поради която е хубаво да изгледате всичко, дори да нямате варианти, изгледайте ги, защото това са мъже, които ви харесват и които съществуват във вашето пространство. И другата причина е, че вашата интуиция може да ви подлъжи и вие да не изберете правилния вариант. Изберете си първи вариант, втори вариант, трети вариант и четвърти вариант, с който да си наречете съответните мъже. Или ако нямате повече от един вариант в момента, изберете си един вариант за основния мъж и прослушайте всички други, а там вече ще се проявят другите възможности, които имате.
И така стартираме. Бисмиля Рахами Рахим. Рахмани Рахим. Бисмиля Рахмани Рахим. Бисмиля Рахим. Първи вариант. Бисмиля Рахмани Рахим. Бисмиля Рахмани Рахим. Бисмиля Рахмани Рахим. Така. Първи вариант. С този човек имате много особена връзка. С него сте били в минали животи партньори и този път, когато сте се срещнали в този живот, не е било случайно. При вас, при първата среща, е възникнало състояние, в което сте видяли нещо познато още при самата среща и е възникнало доста силно влечение един към друг. Това е партньор, който разглеждате и който не е нов. Ако основният вариант, който сте си избрали, не е връзка, която е дългогодишна, значи трябва да слушате нататък. Това е човек, тук става въпрос или за бивш партньор, или за човек, с който все още се намирате в отношения. Само че има тук дълга история. Тук има история на събиране, раздели, има прописани вътре в съдбата ви различни трудности, които сте преодолели, предателства, конкуренция и основно в тази връзка, която не е била никак лесна в миналото, сега в момента има някаква хармония в нея, защото всичко е олегнало, утихнало, обаче енергията е повече приятелска, отколкото любовна. И съответно с този човек на тънко ниво вашите отношения вече изтъняват и душите ви са изправени пред избор дали да продължат напред всеки по пътя си или да останат заедно. Някои от вас може да са правили специални ритуали или практики за освобождаване от този партньор, защото тук колелото на съдбата се върти така, че ви събира. Но тази близост, която трябва да има между истински партньори, които да продължат напред, на този етап липсва, защото вие сте си свикнали и вие сте похладнели един към друг. Вие самите може в момента да имате този партньор като нещо сигурно и да се разглеждате за нещо друго или да се намирате и в други отношения. Този човек може да ви е съпруг, може да ви е бивш съпруг или дългогодишен партньор, с който вие до такава степен сте си свикнали, че са се превърнали отношенията в рутина и съответно някои от вас може да се зарадват от новината, че горе ви прописват други истории и ви чакат окончателно да направите свой избор. Ако не искате да се разделяте с този партньор, казвате ясно и конкретно, че искате да си останете с него, а ако вече искате да се освободите от него, то тогава съвсем спокойно може да се отпуснете, защото е въпрос на време вашите пътища да се разделят. С този партньор сте постигнали приятелско отношение, разбирателство, но липсва страстта. И за тези, за които е най-важно да има разбирателство, спокойствие в едни отношения, тази връзка е изключително подходяща и изключително хармонична за продължение, като човек, с който може да изкарате до старини. Но ако вашата душа, тъй като тук се разделят енергиите на две, тъй като хората, които ще гледат в тази позиция, някъде около 40% ще пожелаят да останат с този партньор, защото ги устройва, защото е комфортно, защото не им се занимава да градат отношения наново. Тук са минали кармичните изпитания, преминали са
трудностите и достигнато едно ниво, в което вече може да се живее спокойно. И ако вие направите избор да останете с този човек, то съответно можете да продължите да израствате нагоре и висшите сили ще ви дадат възможност за този избор. Запомнете, че ние винаги имаме избор и нашите избори определят нашата съдба. Така че този човек е един вариант, с който можете да продължите напред. Ако го изберете, ще имате сигурност, стабилност, вече сте си свикнали, вече сте се опознали, приели сте се един друг и бъдещето с него е ясно. Но по принцип другата половина са такива, които тази позиция вече не ги устройва, защото вътре в тяхната душа има желание за еволюция, съответно имат желание да продължат напред с някой друг партньор. Тъй като в тази позиция специално, да, партньора вече е олегнал, вече не ви създава такива неприятности, каквито ви е създавал преди. Няма е тази тръпка, няма е страстта, всичко е спокойно и ясно. Но се забелязва, че вие сте се развили и сте пораснали, а вашия партньор някакси че първа предстои да се развива и да израства и на вас ви е така леко скучно в тази връзка. При някой е леко, при някой е много леко, е доста силно това като скука. Но като цяло вариантът не е лош за тези, които търсят спокойствие и са се уморили от приключения. Така, втори вариант. Бисмилlah рахмани рахим, бисмилlah рахмани рахим, бисмилlah рахмани рахим, бисмилlah рахмани рахим. Тук отново виждаме партньор, който ви е кармичен, с който се познавате от минали животи, но с този партньор имате много силна връзка. С този човек в минали животи сте имали много силна любов, много силна история и сте се срещали нееднократно. На духовно ниво сте много силно свързани и с този човек още от пръв поглед ви се е сторил познат, от пръв поглед е произтекло привличане и с този човек може да имате телепатия, може да имате може да се сънувате, да се виждате в сънищата, можете, примерно вие решавате да му позвоните на този човек, а той ви позвънява също, много силна телепатия и доста силна такава енергийна връзка. Може да си чувствате, примерно той е разтревожен и вие усещате, че и вие сте разтревожени или него нещо го боли и вас може да ви заболи същото нещо. Като цяло вие на този човек му носите късмет и то когато той се държи хармонично с вас, но когато не се държи както трябва с вас, всичко се обръща наобратно и започва да му върви накриво. С този човек може в момента да не сте заедно, защото вътре в вашата съдба има прописани две предателства. Тоест тази връзка никак не е лесна и тя е изпълнена с много страсти и с много емоции, тъй като този човек има задачата два пъти да ви предаде, защото това се корени от минали животи и съответно с този човек имате да научите уроци. Основната задачка е да излезете от зависимите отношения, тъй като тук има много силно и стабилно обсебване и дори да не сте заедно, не спирате да си мислите. Не излизате, нито той спира да ви мисли, нито вие спирате
да го мислите. Тук предателството може да бъде на различни нива, нали, има намесени трети лица, като третите лица може да бъдат друга жена, може да бъде майка, може да бъде дете, приятел, нали, третото лице може да бъде различно. И това лице е такова, което създава трудности, нали, вашия партньор и вие трябва да израствате в тези отношения много силно. Основната задача е добиване на независимост един към друг и излизане от енергията на страданието. Тоест, във вашата позиция тук има такава ситуация, в която и вие и вашия партньор трябва да преминете през различни изпитания, за да бъдете заедно. Като тук в този случай все едно целият свят е против вас. И тук историята е такава, че когато сте се срещнали, този човек, между вас и този човек е възникнала доста силна енергия, доста силно привличане. И самите вие сте били като два магнита, които са отивали един към друг. Тук има такава позиция, в която се разделят енергиите на две. Нали, тук може вие и вашия партньор да сте били в отношения, в сериозни или в несериозни, може да сте и семейни. Или и двамата да сте били току-що приключили сложни връзки. Тоест, вие в момента на срещата с този човек сте се срещнали с разбито сърце. Вие сте били с разбито сърце и той също е бил с разбито сърце. За тези, които, нали, току-що са били приключили връзки, или тези, които се намират във връзки, нали, се намират в сложни връзки, в които по принцип нещата не са лесни, не са хармонични, обаче примерно нямате възможност да излезете от тази връзка, нямате определеност какво ще правите или просто ви е страх да напуснете тази връзка и се получава така, че в момента, ако сте заедно, връзката е много сложна и се мешат други лица. Ако не сте заедно, то е защото примерно вашия партньор е останал с бившата, в смисъл или се е прибрал при бившата си приятелка или жена рязко, или не се развежда и стои при бившата си партньорка, като при вас ситуацията може да бъде, че вие или вече сте свободна, или все още се намирате в партньорски отношения, които не сте особено щастливи. По принцип, урокът тук е такъв, че от вас се иска да се научите, че друг човек не може да ви направи щастливи и че когато взимате някакви решения, то тези решения вие трябва да ги взимате спрямо себе си. И това, нали, важи за тези жени, които се намират в партньорски отношения, които чакат примерно този партньор да се определи, да тогава да напуснат своя съпруг и да отидат при него. Никога не бива да чакаме друг човек, да разчитаме друг човек да ни прави щастливи. Ние, когато взимаме решение дали да бъдем с един партньор, да останем с него или да се разделим, трябва да го правим заради самите себе си. В смисъл, не съм щастлива в това семейство, не се чувствам удовлетворена и го напускам заради себе си, а не заради друг човек. Защото когато напуснете един човек и отидете директно при друг, то отговорността, която вие възлагате на този човек, е много голяма и той може да се оплаши и да избяга. И основната задачка в сегашното време е да се научим да бъдем цялостни, да събираме своята енергия за себе си, да бъдем здравословни егоисти, да разчитаме единствено на себе си, да се научим да контролираме живота си и да бъдем
господари на решенията си, да носим отговорност за това, което извършваме и да се грижим в нашето пространство да няма хора, които не са достойни за нас, такива, които ни използват и такива, които ни правят нещастни. В втората позиция, и да довърша за първата позиция все още, другото, което е, когато вие примерно сте нещастни в връзката, в която се намирате и ви е страх да останете сами и един вид възлагате прекалено големи надежди на своя спасител, вие виждате другото лице като свой спасител и съответно бързате да го нафантазирате, да го украсите и да го направите човека по-добър отколкото е. И тук има една илюзия, в която вие реално не виждате на втория човек недостатъците, а този човек, когато започнете да взаимодействате в последствие по-близко, ще бъдете разочаровани, защото вие сте си изградили един образ, който е на вашите фантазии, на вашите мечти и после сблъскайки се с реалността ще има мисъл, той се промени. Не, той няма да се промени, просто вие не го виждате такъв какъвто е. И когато избираме партньор, е много важно от самото начало да го приемаме такъв какъвто е, с всичките му недостатъци, за да може хората да се приемат и да градат отношения на ниво приятелство, защото там, където няма приятелство, няма бъдещи връзката. Нали, фундамента, разбирателството, гледането в обща цел, това е важното. Да имате еднакви планове, а не само сексуална емоционална енергия. В момента повечето връзки са изградени на сексуална емоционална енергия и затова като мине определения срок, в който хормоналният дисбаланс на влюбването преминава и тогава хората мислят, че са се разлюбили и си търсят адреналин, търсят си емоции, започват да се карат и да се провокират, да се ревнуват и прочие. И затова е много важно да застанете в позиция, в която вие сте си най-важни и всички решения, които взимате, да бъдат спрямо вас, а не да възлагате надежди на друг човек, че този човек може да ви направи щастливи. Няма друг човек на земята, освен вас, който да отговаря за вашето щастие. И това се случва всеки ден с нашите решения. Във втората позиция, където не сте с партньора, но примерно вие сте свободни, а той не е, защото тук има такава позиция, че в двойките, които са били в партньорски отношения, нали, единия и другия, и мъжа и жената са били ангажирани и са се срещнали, тук в случая единия партньор се е развел и се е разделил с партньора си, а другия не е посмял. И това е предателството. А във втория случай се е върнал, нали, може да е бил свободен в момента на срещата, обаче се е върнал после в последствие рязко при бившия партньор или отишъл при друга. Нали, може да не се е върнал при бившия партньор и отишъл просто при друг партньор. И съответно, нали, в момента не сте заедно, вашата задача е такава, тъй като вие сте преживяли шок, вие сте направили много повече в тази връзка, отколкото дори се е налагало и самите вие не сте очаквали подобно нещо от този човек и, нали, има шок и запецване, в смисъл заседване и обсебване от конкретния човек, в което се получава така, че вашия живот е спрял, а вие седите и чакате той да вземе решение, той да се раздели с другия човек и той да избере вас. Нали, това нещо не бива да се случва, урокът е такъв, че вие продължавате напред. Нали, трябва да се съберете и да влезете в позицията на аз съм самодостатъчен, аз контролирам живота си и в този случай, нали, се нуждаете от хобита, сменене на фокуса в друга посока, тъй като ние запецваме и се обсебваме от партньор само единствено когато живота ни е скучен
и партньор е единственият ни източник на радост. Тогава партньорските отношения стават източник на страдание, защото ние ставаме зависими от поведението на своя партньор, а той не може нон-стоп да ни прави щастливи или да бъде с нас и да отговаря на нашите очаквания. Тази връзка, между другото, е много сложна и вие имате и други варианти. Това е много важно да се осъзнае, че имате и други варианти на възможности. И по принцип в момент, в който махнете вниманието от този партньор, тогава ще спрете да го храните по начина, по който го храните, защото вие страдате, понеже партньора ви източва енергията. Вие стоите и го чакате и за него вие не сте предизвикателство и той знае, че по всяко време може да се върне при вас и вие сте една позната покорена територия. И за да може отново да станете интересни и да спрете на халява на руски, на аванта, на готово и безплатно, без заслуги на този човек да си давате всичката енергия и той отново да погледне към вас, трябва да се вземете с други неща и да си заживеете живота, който сте спряли да живеете, защото сте запецнали тотално на него. И тук има също така детски травми, които трябва да изцелите, защото това вътрешно ваше дете, което тропа с краче и казва: искам точно тази кукла или искам точно това камионче и не искам друго, нали, друг за мен не съществува, други варианти за мен не съществуват. Е точно фикс идеята и влюбването в мисълта, че искате връзка, не в конкретната връзка и в конкретния човек. Нали, не в конкретния човек, а в идеята за връзка и идеята за конкретната връзка. Другото, което е тук, има една такава много силна енергия, в която вие усещате човека като спомен какъв е бил и какво е имало в миналото между вас и не можете да допуснете и да приемете мисълта, че това вече не е същия човек и че това е друг човек. Тази връзка в принцип е 50 на 50. Това е много дълъг път, който трябва да извървите с този човек. И ако тръгнете по този път с него, нали, това е предизвикателство за много силно израстване и тук трябва да добиете пълна независимост от него. Значи в момента, в който кажете: аз мога с теб, мога и без теб и ми е все едно дали ще сте заедно, този човек ще се върне обратно при вас. И то даже в момент, в който при вас ще има и друг вариант, нали, в момента, в който този човек реши да се връща при вас, вие ще имате друг вариант, ще бъдете изправени пред избор, но избирайки този вариант, това е все едно, примерно да отидете в София и да решите да се разходите на хижата леко и да тръгнете не с лифта, а пешачката по пътечката. Тоест, нали, много дълъг и сложен вариант и много дълъг и сложен път, който ще извървите. И пак ви повтарям, за да може да съществувате добре и хармонично с този човек, вие трябва да сте тотално независими от него. Тоест, връзката трябва да изглежда така: вие си имате приятели, имате си хобита, имате си кариера, професия и занимания, които движите, и този човек се срещате с него в последствие като допълнително удоволствие. И то е просто част от живота ви, а не целият ви живот. Така, пожелавам много успех на втори вариант. И да видим, да разчистим пътя за трети вариант. Бисмилlah рахмани рахим. Бисмилlah рахмани рахим. Бисмилlah рахмани рахим. Бисмилlah рахмани рахим. Така, трети вариант. Трети вариант. Тук сте избрали мъж, за който особено не ви пука, смисъл не значи кой знае колко за вас. Тук може да сте с него по сметка или просто е така, защото е бил мъжа, който ви е харесвал и сте искали да се почувствате във връзка. С този човек може да сте се срещнали или да сте се събрали след преживяно голямо разочарование и тежки
отношения, но тук не се вижда да има любов и не се вижда вие да сте удовлетворени от тази връзка. От страна на този човек се вижда, че при него има някаква хитрост. По принцип, от негова страна има чувства, има емоция. За този човек вие сте като сбъдната мечта, в смисъл, че той наистина ви харесва. Дори е направил доста големи саможертви спрямо вас. Тук може да се разиграва ситуация, в която, примерно, този човек и ваш бивш, нали, който ви е наранил, да са приятели. Или да са роднини, или да са познати, колеги или нещо такова. И този човек дълго време се е издържал да има нещо с вас и ви е харесвал отстрани. И когато е започнал отношения с вас, имал нещо с вас, това на него му е донесло разочарование, упреци от страна на другите, на другата страна. Нали? Може да има упреци и от общество, в смисъл, нали? Доста хора са скочили срещу него. Това е връзка, която някой от вас може в началото да се е крили, че я има, докато нещата се оталожат от изминалата раздяла. Тук от ваша страна към този човек има удобство, желание, примерно, да се натрие нечий нос, да докажете на всички, че имате връзка, или че можете да бъдете обичани, или че може да бъдете щастливи, или да имате въобще връзка и партньорски взаимоотношения. Нали, вие сте избрали този човек като партньор, който ви е удобен, който винаги е насреща и с който се чувствате стабилни. Партньор, който знаете, че е готов да прави различни неща за вас, но тук не виждам от ваша страна да има тръпка, да има емоция и да сте вау, нали, щастливи. Тук има едно такова примирение, даже доста от вас може да се чувстват депресирани, да им е скучно в тази връзка и дори да се чудят какво правят в нея. От страна на мъжа хитростта е такава, че вие сте му в смисъл изгодни. Също в тази връзка присъстват трети лица, които непрекъснато застават между вас и тези трети лица може да са неговата бивша или вашия бивш, негово дете, майка, родител, пак има намеса на трети лица, които непрекъснато нещо пречат на отношенията, като тук има трето лице, което се меши, нали, третото лице, което се меши. Вие трябва да се научите да не допускате и да не се втилясвате в нещата, защото тук има една ситуация, която се вижда, примерно детето от първи брак, примерно. И детето от първи брак, нали, вашия партньор, нали, много държи или на бившата, или на майка си, или на детето от първи брак и посвещава цялото си внимание там, нали, поделя прекалено много внимание там. Да, той отделя внимание на вас, обаче между вас има търканици по този въпрос, защото вие се чувствате пренебрегнати. Нали, тук няма баланс, този човек не се е научил да балансира, не е научен да си поставя правилно приоритетите и поради тази причина вашата връзка тук има катаклизми и разгръщания. И по принцип тази връзка е такава кармична, където всичко върви много трудно, много сложно. Вие търсите в този човек утешение и сигурност, обаче той не ви го дава. Какъв е урока в този случай? Отново е, че друг човек не може да ви направи щастливи
вижда се, че вие не го приемате този човек такъв какъвто е. Периодически го критикувате, карате с него, защото не ви удовлетворява. Не сте доволни от нищо, което той прави. Тук има два типа партньорства. Единият е такъв, където мъжа, нали, вашия партньор работи, се старае всячески да угажда, но има разминаване между вашето енергополе и неговото. И тъй като избора, който сте направили от него, е бил на ниво сигурност, спокойствие, утеха, да покажа, че имам връзка, да надкрия, не са на бивши или просто искам да имам семейство и най-накрая срещат някой, който действа същото. Нали, връзката е слаба, енергийно е слаба и вие непрекъснато не сте доволни, нали, каквото и да направи този човек, вие не сте доволни, искате още и още и възникват скандали и то наистина се получава така, че този човек влага доста енергия на страни, не толкова във вас. Но той каквото и да прави, вие няма да сте доволни, защото не усещате енергията на любовта, тук няма енергообмен. Сте спаднали в такива зависими отношения, където има едно вкопчване и от ваша, от негова страна, като страх да останете сами. И по принцип тази връзка може да рухне по всяко време, защото няма фундамент, няма доверие, няма приятелство, няма обич, няма любов, а има просто зависимост и вкопчване. И тук има сътресение в смисъл, че вие периодически се карате, говорите за раздяла, после оставате, но на този мъж, пак ви казвам, на този партньор, нали, извинявам се, че конкретизирам мъж, понеже 90% от аудиторията е жени, но, нали, мъжете гледат в позицията, нали, на гледащия, така че, нали, този партньор има някаква изгода от вас, в смисъл, че може да е финансова, може да няма къде да живее, може и той да има страх да не остане сам или да е влюбен в идеята, че трябва да има връзка. И тук трябва да си взима решение, реално щастлив ли съм, мога ли да продължа така. Нали, има тук едно задушаване, в което на вас двамата е изключително дисхармонично да се намирате нали, в тази връзка и в тези отношения. Имате друг вариант. Между другото, ако вземете решение, че не можете заедно, то имате и други варианти. Ако решите да останете заедно в тази връзка, тя е много дълга и сложна. Тук се иска да се ходи на терапия, тъй като ситуацията може да е такава, че да имате скандали за деца, примерно да имате дете, той има дете и има разделение между децата, може да имате и общо дете и вие да имате дете, от него той да има друго дете и на вас и вие виждате как предпочитанията отиват към другото дете. Няма тук равновесие, няма равноправие. Тук общо взето тази връзка се съществува, се иска терапия, психолог и да ви кажа 90% от хората, които гледат този разклад, нали, са избрали този партньор, ще се разделят с този човек. Нали, тук бъдещето е много слабо изразено. Четвърти вариант. Бисмилlah рахмани рахим. Бисмилlah рахмани рахим. Бисмилlah. Така, трети вариант. Четвърти вариант, извинявайте. Четвърти вариант. Тук връзката е много интересна, тъй като това отново е партньор, чиято история с него ви се корени в миналото. Т.е. познавате се от минали животи. Тук става въпрос за доста интересен партньор.
вашия партньор е човек, който се занимава с практики, дали духовни, дали магични, езотерични, но този човек се занимава с някакви практики и то доста осъзнато. И човек, който умее да въздейства на другите и да постига това, което иска. Виждате, че практикува, защото на практикуващите хора, които се занимават с езотерика или с духовни практики, има воронка на главата на фунданелата и този човек има някаква сила. В смисъл, че има някакви инициации, работи, практикува с конкретната сила, която го защитава, има включване към някакъв егрегор на определена сила. Може да е рейки, може да е в магични практики. Този човек практикува. Вашата среща с него не е случайна и е много трудна. Този човек ви е изпратен за голямо израстване и преоткриване на себе си. И срещата с него е довела до катаклизми както в неговия живот, така и във вашия живот, защото енергиите текат по много силен и определен начин. И вие двамата вървите към израстване. Тук в тази връзка също има заложени изпити, има заложено и предателство, т.е. от минали животи има уроци, които не сте научили, трябва да научите, да излезете от кармата и кармичните отношения и много големи изпитания, като откривайки този човек в неговия живот и във вашия живот са започнали доста стабилни катаклизми. И тези катаклизми са такива, че нищо не е като преди. Но вие вървите много стабилно напред. И по принцип след срещата с този човек вие сте преживяли много такива силни състояния на емоции, на мъка, на разочарования, на болка, които пък случаят са за добро, защото вашия живот коренно се е променил и вие с този човек откривате себе си, призванието си, израствате, променя се начина на мислене, променят се приятелския кръг, предпочитанията, работата може да сте променили, всичко се е променило във вашия живот след срещата с този човек и вие сте тръгнали нагоре, макар и окървавени, разбити, причукани, буквално, нали, заранени. Нали, този партньор в момента се вижда, че примерно някой може да са заедно, но това е много малък процент. Тези, които са заедно, нали, израстват, преминавайки през различни трудности, като финансови проблеми, някои може да имат проблеми с имущество, липса на работа, деца, може да водят битки различни заедно, да решават проблеми. В смисъл, че двамата, тези, които са заедно, се учат заедно да хармонират и заедно да решават проблемите, заедно да ги преодоляват и това основната задача е да се научат на хармонично партньорство и да няма изземване на функции. В смисъл, трябва тук ясно и конкретно да има баланс аз на мен и да се взимат бързи решения, да бъдете обединени и заедно да творите, т.е. заедно да постигате всички цели, тъй като в тази връзка има заложено нали, много силно партньорство и задачи, които заедно трябва да постигнете. Примерно, вие може да бъдете свързани. Примерно, вие имате някаква дейност, вашия партньор има друга дейност, но примерно дейността е такава, че взаимно се подкрепяте и се защитавате. Или може да имате обща дейност, в смисъл обща фирма, общи начинания, общи проекти, които заедно трябва да изпълните. Тези, които са разделени и не са заедно, се е случило, защото нали, партньора ви се е подал на предателството, което е заложено във връзката, а във вашата връзка нали, е трябвало това предателство да не се случи. Вашия партньор да постъпи правилно и да застане в правилна позиция, тъй като той като човек, който практикува игра, преминава през трудности
и уроци, които трябва да научи, но той е предразположен по друг начин. В смисъл, предразположен е към мамене, към егоизъм и към манипулиране. Неговата задача е да се научи да бъде честен и да застава честно при вас, а не да ви манипулира, и не да злоупотребява с силите, които има спрямо вас. Тук между вас е възникнала някаква борба и битка, в която е имало за надмощие и съперничество, кой на кого какво ще докаже, кой на кого ще натрие носа един вид. Нали, тук има съперничество и битка. И тези, които в момента са заедно, се вижда, че двамата хармонично израствате, въпреки че имат трудности, но връзката между вас е доста силна и тези, които изпотребите, а тези, които не са се събрали и не са заедно, те израстват по-отделно и се вижда, че вие сте в много силна трансформация, но вашия партньор също е в много силна трансформация. Тук бихте хотели много сериозно сте взели с него да му начупват камчето и да го вкарват в правилен път. Тоест живота на вашия партньор проистича много силен катаклизъм, всичко се руши и той не знае какво да прави с всичко това. Тук до такава степен има разруха, защото той с хитрост си е мислил, че може да има всичко, което реши и да включително и да стои на два стола. Примерно, нали, той има жена, пък стои третото лице и да си е мислил, че може да има и двамата, примерно, нали, може да бъде просто и вълка цяло и вълка сит и агнец цяло. Просто царя вие, светла му памет, т.е. вие единствено да търпеше с тази връзка, той е доволен. И да има всичко и да ползва всичко и да се перчи. Нали? Тук имате работа с човек, който е много амбициозен, който има огромно самочувствие, който обича да възвисява себе си, обича да демонстрира кой сама. Нали, тук в много случаите на тези, които практикуват, се занимават, практиката им не е много от Нали, то светла и тъмна практика съществува, от това се определя към кои сили служиш, но по принцип енергията и магията е дадена за благо, а не за вреда и за лични корисни цели. Когато човек започне да изпълнява различните духовни, енергийни, магични практики за собствена изгода, без да се съобразява, че нанася вреда на други хора, тогава практиката да бяла става тъмна. И тук вашия партньор, нали, се вижда, че злоупотребява. Основната задача също е да излезе от зависимостите, тъй като той, нали, съзнателно, 90% от случаите съзнателно ви е правил такива привязки, различни действия и програми за подчинение, които нали, ви е контролирал и постигал това, което искате. И това е довело до раздяла. Нали, на тези, които са ги изтребили, са ги разделили висши сили, за да научи този човек, че така не може да се прави. Тук в тази ситуация има сънуване, много силна връзка, в която вие се сънувате и комуникирате и контактувате на астрално ниво, като нали, задачата на този човек е да се научи да бъде честен, да застане честно пред вас и да постигне това, което трябва да постигнете, защото той сега в момента се намира да пуска и за кораба му потъва. Колкото повече ще кълкави, лъжи, мами и прочее, толкова по-бързо потъва надолу и висшите сили са го вкарали, както се казва, в Висшия съд. По принцип тази връзка също има перспектива, но перспективата е такава, че вашия човек трябва да се научи уроците, трябва да застане до вас, трябва да бъде честен и да се научи да ви бъде приятел. Тези, които се научат, ще постигнат страшно много в живота, тъй като вие сте сила, която
нали, събирайки се в хармонична енергия, можете да покорите върхове, няма нищо невъзможно за вас. А тези, които не се събират, примерно вашия партньор не си научи урока, не започне да взима правилни решения и не застане в правилна позиция да се свърши мисията, ще отиде надолу, на вас ще затворят нови хоризонти и перспективи, а него нещо хубаво не го чака. Нали, уроци и изпитания, разруха в живота. И съответно ще му затворят пътищата за щастлив личен живот и ще трябва да преминава през много уроци и трудности, както ще му затворят финансови потоци и просто не му завиждам. Така, никога не запецвайте на никого, винаги имате варианти и винаги най-хубавото предстои. И запомнете, че партньори идват и се отиват, а вие винаги оставате. Затова ви пожелавам всичко Надявам се ви е харесало гаданието, надявам се е резонирало с много от вас и ви пожелавам много успехи и много осъществени сбъднати мечти, много споделена и хубава любов и до скоро с добри новини. Чао, чао!